Какво става, хора? Ай, сега ще играем Лига с Галактика. Така, мен беги. И сега тук ще си отворихме хексите, чуете. На мен са падна лолипопи и не хечката Ренгър. И да, и после ще отваряме още, защото смятам си карам малко арпи и ще снимам как ги отварям. И аз може да си вкарам. Hextech Opening. Ай сега да млатим. Това ще е Road to Challenger епизод 3. Това ще ми е епизод 1. Не съм играл Лига от буквално 2 месеца. Аз не знам дали да смена поредицата да е кръси нещо с Hextech. Не, ти си. О, секси, ай не. Оле! За първи път да си спечеля скинче. Кеф са циганче на банчик. Сега за какво за скали? Бу, отивай Бу. Що ще ти хелпнат по-добре? Аре, аз съм Данди. Да. Бах ти Дандите. Гледай, комун. Гледай кочинци. Репорт попи. Thanks. Report Poppy for order pick. Мъса. Don't care. Хора, не мога да игра, аз знам. Не съм играл Лига. Сега, ти кам, Rage, Auto Treat. Гледай коста. Пети клас сме. Вчера на тази ауто аз човек ти кам направо. О, тя... Как беше една дума, където те идват във вашата база? Не вашата база, ми... Абе, как се казваше? Invade. Те ще инвейдват. Как да казваш? Човек, буквално не съм играл Лига от 2 месеца, нищо не знам. Ние сега ще се възродим. Защото априлското имаме турнир. Който пак ще снимаме. Ма и аз ще снимам него. Добре, бе. Ох, той джервана. Аз като играя сам играя тук също платки, тук са някакви... Какво се апгрейдаше на втори лео? W. Да, за хил. Аре, във фармия, нещастник. Иди нахуй. И то се... Научих нови думи научих нови псевдони на руски. Какви нови думи? Научих нови думи на руски. На псевдони. Мама ти е газо, мама ти е проститутия. То много яко е. Много яко да се играе с това, бе. Ние ще се залюбим с това, бе. Аз ти казвам, тази новата попия е бах тия цепенето. Аз с нея 2 игри с по 20 кила. Ма на ранкет ли? Не, бе. На баба пеше. Айде не се правиш много. Аз сега почвам да гангвам, идвам. Много сте твърд густа. О, кой видях? Аре бе, то няма на бе, аре бе! Аре, привлечи го, стига фарми, бе. Виж, ще идвам някакъв, ще гангвам. Аре бе! Къде е хубаво? Аре, ще хода. Да си фармаш малко. Ще I carry noobs, you can't play noobs, I carry noobs, you can't play noobs. Точно това щях да кажа. Аз знам какво ще каже. Братче. Чай, че пише тука, бе, бах ти. Само да цел на флаши, защото си викам, сега няма го убия. Чай, че пишат тук. Оле, ако знаеш 3 поредни игри как саднам. Значи тръгвам за First Blood, брат. Остава силно на 100-200, само на 100 няколко кръв.
Пускам и гледайте си към почел си ден с first boot. Първа игра Попи first boot. И само гледам. Да, тук като ми пише, аз ще филма. И само гледам, брат, той остана на 3 кръв. И стадвам. А кой ти пише? Абе, кой ти пише? Арабско. Кой? Арабско. Питам, какви са били въпросите на тест по география, че той днес ще прави. О, лошо. Да я го знам, че. Текста И сега съм си трети лео. Само не ми е в джунглата. Не. Гледай, бе. 5 минута, 4 лео. То това още ето нормално, все пак, виж, дори ботлина са 4, какво искаш? Бил съм и по-добре. Трябваше да си взема Vision Ward. Аз па не съм се баквал какъв Vision Ward да си взема. Аре бе, човек, как да ви гангна така, бе? Ай, ще гангна така. Аре, идвам, комвам. Комевам. Знаеш какъв ми е чука с този скин? Близалка. Ей. She said she loved my lolly. She said she loved my lolly. Как беше една песен, бе? Утре ще ми филмиш, бе. Фак, майката стара! И шакото ли дойде, бе? Той при тебе е дошъл. Ама ти как ти е на кула, бе? Бутнаха ли те? Шо? Как ти е на кула? Бутнаха ли те? Да. Не ми направи комбото. Какво взимаш сега на това? Помня, че взимаха някакви бутушки. Първо, какво му правя? Столка, разблейта, ама кой? То виж там в рекомендата, то там ти го пише. Ама какъв кристал да взимам? То там го пише. Ми пише. Чакай. Така се вземат това. Взема ни бутушки. Не бе. Един Vision Ward и готово. Чай си ги подреда тия. Ти си нагоре. Съм по тебе, зрела ми. Така. Трудно е срещу това Джарван. Реве ми са, фарма ми е направо. Като виж моя. Ти си джингъл. Няма значение. Сега като му бяг. То наистина много зле. Всички ми вика, снимай на лигата. Ето снимам на лигата. Аз снимам на лигата, ама кой ще ма гледа? Аз идвам на... Аз съм 8 лево, той е 6. 6. Гледай сега какво става. Не бе! Не, братче. Няма как да стане. Не, майка са! Не, аз вземам майка стара, не! Не, фак! Скочих на колата, майка ти стара, бе! Твоята! Да. Майките. Кой е наупа? Кой ги обиждаш, бе? Човек! Скочих на кулата.
Ка смеш кът прасе, бе, прасе. Алистър, знаеш какво прави? Какво прави? Алистър, пускам му, ето, в последния момент, пускам му смайта, то ми прави комбото. То са да ни прати хералче, бе. О, ще дойде на купона. Чакай се, ето, такъв кристал искам. Maybe we can open this game. I won't give up. Добре, бе, той джарва на къде, бе? 2 месеца игра само Майнкрафт и сега тук така почвам. Тъп. Дери имаш и тук един тъп да направи така с една команда. Човек. 0-2 съм. Нищо е ние такива. Пък и без той ти ще го свикнеш. То тук ли дойде, бе? Кой е? Кой е там? Шакто преебан. Сега ще ми стилва реда. Къде е, бе? Тук някъде. Или не е шакто. Някой ларнатка. Нищо. Стой тук само да си взема това на спокойствие, окей? Даже, ето го, ето. Его. Аз си го взех. Пити раз. Аре, убий ме, аре, бе. Чакай, бе, стига ма заобикаляй ти, бе. Опа! Скилс. Да. Бягай, бе, бягай, бе. Аре, убий главата. Кога дойде и той, като беше и тука, бе? Кога, бе? Как ти те стънах, бе? Бягай и сега ще дойдат другите. Никой не идва, бе. Чейте си го. Сега да в екра, бегай. Сега. Аре, чао, бе. Аз 0-3. Много за мен е важно да имам асисти. Не, човек, ти с покаха да ми пишат. О, дабъл. Бам. Дабъл, бе. Как ми го взе? Ела за херал. Какъв хералт, аз нямам нима на никра. Тука това всичкото взех 4 кила. Убих Вегара, Шакото и 2 пъти Джарвана. Лол. Браво, аз взех това. Аз съм травмирана, няма нищо. Но така ли ще го научиш? Аз, човек, джангъл, като не съм играл 2 месеца, съм по-добре, отколкото преди. Сега това да кажем, че първите някои игрички са разгрявка. Толкова. Попи. Егани from Italy. Просто няма герой с толкова демидж. Разбираш, тъниш ли го към стената, то просто играта убиваш го. Няма как. И тая топчето като дойде да би по там по 300 демидж. И плюс 30 готи. Защо за хералт? Да, идвам. Ще знам да взема тази животинка. Знаеш какво направиха новото на Риот? Вече има ред бъф на кулата. Може да... Като удариш има ред бъфче. В смисъл, пали са, подпала са. То не е ли имало? То винаги е имало, бе. Не, като я удариш, аре. Ми имаш и при аз. Нямаше. Как? Окей. Дай за го танка, че като гледам, че умреш. И може да се билдвам танки. Аре ми дал. Ото са Вегра ще дойде. Варда! Човек, варда трябваше. Варда, реши, же. Дядо ти Коледа сега ще да подаръци. Така, съсисчета ми трябва, друго не. Не. Сега. Правиш, че? Янги. О! Забравих пасива. Дракон. Моите без мен, аз да пуща малко с бара. Защото сме трима обаче.
Ай, то го фанаха. Знаеш какво? Я идвай. Ето го. А, така. Аз така тук 400 съм Взимай ти интересен. Дрейка. Много ме интересува, че съм, обаче нямам смайц. Те няма как ти го взе, те не е джунгъл. Аз те тук ги държат трима, брат. She's gonna knock you back. Виж как прави клетчета, бе. Оп. Оп. Едва ли ти си помисли това, което и аз. Кой ми остава? Аре, бе. Аре, бе. Мръсни. Тето цивира отна, джарвана отна, кой още отна. Хубавото е, че се използвали поне 2-3 от един. Какво? Дракона ли ще бите? Ме го няма. Ще ти е яко миргат тук, бе. Сега да влизам ли на пента? Не, ти не можеш. Ти ще умреш веднага, ако ще жаре. Та па нашето. Гетрек, нуп. Тук ако ни керим, аз и Езрела. Ох, котя! Full noob, can't play noob. Ох, Гезрел. Аре, отнима! 2 болки имаш тук, ма ти като не мога да цепиш. Гледай, ама, кучка! Курва! Аре, Пента! Репорт. Кой? Езрела ти късна трипала и така само можеш да направиш пента. Аре, пента. Дай, сме, тук можеш да направиш пента. И веднага. Това също не го се закладра, бас. Защото нямаше време ти носи. Ренгър фейворит чемпион. Ренгър фейворит Ще чемпион. вкарвам Арпи, бе, Марио. Ще ми вкарваш, да. Ма Арпи, де. Не. Ще гифна на тебе 2 кутийки и толкова. Хубаво. Ще правя кек стеч. Чакай само да говоря по тела. Хубаво ще спръкли по. Не, базикам тела, няма да говоря по тела. Добре съм горе-долу за Де знам, мисля, че съм горе-долу добре. Абе, преди беше това спаленето на кулата, бе, комиса правиш. Не е ново. Аз ще не съм го виждал. Не е ново, човек. Не, тук ни изнасилиха. Кой бе? Нас ли бе? Опа, те верно е. Опа, те верно. I'm sorry. Sorry for party rocking. Аз мога да ланшот на абсолютно всеки от техния двор. Никой от техния двор не мога да убие. Аз съм 4-4-5. Как мислиш? Аз мога вляза там 1 в 2 на Вегар и сега ги изнесе и двамата. Онова там каква пента щеше да е? Скачам джарвана. Тък му за клипа, ама. Осте. Първи епизод от в бронз пента. Ти, чакай ти, бе. Чакай ти за пента да направя. О, и аз гледам този скин на Вегар, сигурно му се е паднал. She's gonna knock you back. А представяш, че някой му се падне по това Езрел или някой ултимат скин? На теб се падне DJ Sona. Аз нямам сона. И нищо да имам. Що е това? Знаеш какъв е диктол спорт? Ева, Херал, бързо. Имаме минута. Сега. Бързо е, имаме минута. Не бе, той са респаун. Бързо е, ще го вземем. Те го правят. Ей! Чай! Ей! Не, бе, не улта! Хелп. Айде! Хералда. Те го взеха. Ма вече го няма, така че.
Той кой беше скирал на май игра? Не, Джарван. Видял го. С този Ренгър ще се разберем. Усещам го. О, айде ще ме заобграждат. Не види как я фана. Ай! Толкова ме изстреля човек. Клони ни трябва нищо. Добре. Не. Но станови се да насъбраха. Не бе, имат спети. Не то учих ли бе? Стига бе! О, фак, идвам! Аре, при теб съм. Уча го човек. Ай! Това е, ама там няма стена на къде ги кнокна. Аз имам флаш, мога скоча вътре, ама. Аз няма как да фолкна. Вече не мога. То му хилна. Thanks. Идват. Аз съм на малко. Знам точно това ти как че идват. Добре. Ай, скочи. Имаш смелост. Не! Не, Бягай, който може да бягай, не, Алистър. Шакто. О, шит, игнетнаха. Бягай. Къде бягай, ние ще ги направим? Какво ще направим, Какво ще направим, Това може да ги изнесе. Поне двамата. Може да ги изнесе всичките. Сакате в ръцете доста това. Аре, пусти нещо. Това беше. Аз ако бях, аз ще ги взема и темата атака. Втори айтем, какво се взима на Ренгър, че съм забрал? Направих си... Взимай му танки, бе. Танки? Ти от си, бе. Виж как те бият ти теб да ланшотват, бе. Добре, аре. Веграт ти, ако ти е напред, са от Да Black Cleaver. Хубаво и така става. И аз са билдвам да Black Cleaver. За колко... Аз този лард за какво го държа, че аз този лард не съм го използвал от началото на играта. Аз го взех на първото ми намиране. 6-5 съм, аре чакам за дракона. Дали ще бием човек? Не знам, не мога да отговоря на такъв секретен въпрос. Джарвана не може да играе със сигурност, не знае дори как. Ох, котя. Добре, пич. Seriously? Добре, нали имаш хора тук, бе? Те сте фанали много в 4. Тук беше само то, Тарик. Ние много тъпо чествахме. Да, ние много тъпо. Не, че ние ги подценихме, ти само могат да набият. Топ спуснилото на милионите. На 2 фарма. На 2 милиона, къде даже и аз мисля, че ги взех. Толкова си тъпо, Няма повече на къде. Той пише му трябва изборно гаунтлет. Вижда какво свършва маната. Или поне мана муне. Мана мин. Толкова е як този скин, човек. Право. Ма той ли в кейс повече или другия? Night Hunter. То. Jinx, bitch, please! Тебе който кейс повече. Това аз то го имам. Тук това на ръката, че искам да го покажа на хората. Не, че не са виждали никога. Това хора. Това тук. Твачка. Надявам се да го видяхте. Чакай, че правя ревю на Рингъра. Можеш да направиш наистина ревю на скина. Това.
Я да ви как ден си. А чики, ки, капам. Аре, алмита. Не тука, бе. Защо го служих този хлад тука? Не мога да се групнем. Виж къде си служи хлада, бе. Да, сега тази ще изнасилят, като скача едно в 4. Бягай, няма смисъл. А да видим, че няма колко да ги разкарам. Не трябваше да пускаш то. Къде шишо. Ако направи комбото, сме мъртви. Трябва да се раздалечим. Леко така. Пак да сме си така, нали, на едно. Ама да сме по-раздалечени, че да не ни фане 4. То Вейгър, ако беше минал тук, ще да е мъртъв. То пуска комбото Вейгър. Това Джарван скача с улта, моля ти се. Направям и не искам да си го помисля. Че ако Алистър направи комбото, ние вече ще сме в улта на Джарвана. От тогава оня ще си пусне стената и ония къде падат отгоре. И си вера само две кюта. Даблюта и на петимата. Шакто шабле отстрани ще ги гледа. Ще си денс. Чак сега то как са ваншот? Утет. Она беше с бариера. Ох, който е съм, наистина стана точно това, което ти викши. One-shotнаха мен. Не, аз няма как да дефна, човек. Как да дефна сега? Не можеш такова. Много слаб отбор имаме. Те всички стоят репорта. Бах ти жалкари. Фак. Аре, че и та няма мога дефна. Не човек, то... Не мога. Сори. С някакво направено в чит. Да, ти няма, ама тата Джинкс си влиза. Ние тук танки-манки. Тази къщичка как ме спира. Его. Пак ли аз го взех, бе? Ай, сега е момента да пушнем. Аз викам... Аре, мида. Можехме и топа да го чакато го няма. Ние сме петима, бе, какво се плашим? Ай, вземете го, бе. Аре, бе, Тарик, танки, бе! Аре, танки, нали, ние сме тук нашкъв демидж ще направим на кулата. Да, те сега стиха, бе. Аре, те деца рейндж. Ти имаме 2 рейнджа. Аре, пукай го. Аре, кола и сега... Бутаме и сега пак ще ни изнесат. Ай, аз ви стъмнах, бегай. Ама един се пак има. Не, бе, трябва да ги сейвнем. Не, можем. Може да спасим само Езра. И ние себе си. Оте някой може да дойде тук и го изнеси. Вега. Да, бегай. То той ще бил тук. Не оттам. Тя знам, че ще дойде някой, сега ще го бутна към свята, бе. Аре, бе. Фак! Не. Не. Бе. Това не ми харесва. Чак сега. Сега почнем. Don't focus, Алистър. Ама чай поне ви го бутна. Ще го срендера. Да, детската тактика. Да сега са кефши на първия си скин, мая сега да гифна. Някой друг живот, брат.
Те двамата къде ще ходят, бе? Знаеш какво забрах да ти кажа? Какво? Че не Дислав в нашия клас ще снима. Живо здраво. Аз така викам, ама той на PlayStation иска. Момче. Папа Алекс Иванов иска само да го споменам в клипове, човек. Алекс Иванов. Не, остави го! Виж как ме е фармал, леке тъпо. Ликенце малко. Половината за мен, половината за теб. Половината за 1003. Виж барона. Да, ще бием. Те са без джанглари, без топове. Къв барон те кой шипталки, баба пена. Алистър. Да, бе. Алистър. Друг живот. Бах, че Алистър може да танки султ. Това най-якия съпорт. Това трябва да вземи това. Искам бул. Ама те май го взеха буто вече. Аре, групваме се. Он е скача. Ох, котя, шак. Полите имат... Шакорино. Шакито. Шаки. Ето. Към стената. Фак. Това на мен ще скача. Май. Да. Ние двамата керитата, шакото и... Да стоят там по крестичките. То шакото е... О, Джинксо, where so dumb, bro. Джинкс. Идвай, не помагаме. Абе, какво е? 2. Край. Сега ви изнесох. Кой бе? Нас ли бе? Два флаша. Двамата флашна. Аре го взем това. И аз откажа, аз го гона. Майка ти... Не доебана. Оставете с видеото. Съжалявам, хора, сега какво е? Пускам силта, скачам и он идва и го взима и така. Не, човек, не става, то така не става. Марко. Опа, че ме... Какъв то вълк тук, бе? Защо го уби, бе? Че тук на бота гледа коста, че ги изчиста. Ти ще ги изчистиш, ама играта е равностойна. Имаме 2 дракона. Те. 1. Аз драконите изобщо не ме убиваше. Та игра. Само да не паднем заради мен. Улта ли ти блокнах? М? На Джаро малко блокнах улта. С моето дабл, което... Той трябва да скача, аз само го пускам и му се бъдва. Той са... Това много яко. Да. Едно кръче. Те малко тиха забравили. Не знам. Аре, отиваме. Няма фарма. Айде, си игра няма улта. Идвам, държа още малко. Аз не че съм ви много полезен, ама. Айде, дай го махам и това листа. Аз помахнах шапото. Тук напомпах ми малко. Ох, Фак! трябваше да пуснеш. О, Те браво, няма фана, ти ще те измъкнеш. Те нямам фана. Браво, бе. И сега не гледаш, идва ми някакъв. Какво стана жив, е? Джарва, той ще умре като куче. Може да ги бием. Имаме 20 секунди да почнем. Да, 20. Айде, да. Бием. Не, Да, бием. Ей го към стената. Няма може да финишне.
Моето ме е едно такова. Аз умрях. Не съм, аз като умрях. Аз съм седнах жив ли? Добре, стига ма пинква, бе! Аре, бе! Аре, дай да си пусна някаква магия с хилвам. Така. Абе, бивам горе-долу Рингър. Радо е много мене, вече съм взела буто. Четвърти айте не мога да бивам хидрата. Какво си говориш там само аз? Какво мислиш, че не те чувам? Не си плям. О, в 9:40. Хора, съжалявам, а днеска едва ли ще имам клип на Outlast. Тебе пък ама един такив... О, не мога. Алистър Сол Барон. Айде! О, да, Сол. Аре, отиеми. Аре, че съм стакнал и сфери. Ей, Гезрел, Мижи Турка. Филика. Миджи турка. Мижи Турка. Миджи турка. Охо, към мен ли бе? Аре, аз ще скачам първи. Ое, към мен Много ли е бе? сдъхани, бе. О, фривега. Те много сдъхани. Много сдъхани. О, котьо, мен ма набараха. И аз пак, мен ма набараха и пак влизам, брат. О, тук това може да го сгубим. Махам Алистъра. Това мръсно меле. Махам Алистъра. То не изнесихме. Вижте, стъната е. GG. Аре, GG. She's gotta knock you back. She's gotta knock you back.